Откакто започна строежът на метрото пред Военна академия, два пъти избива бетонна пяна. С това е известен изкопът, който наложи значителна промяна в движението и стесни булевард Евлоги и Христо Георгиеви наполовина. Освен едното платно, изчезна и автобусната спирка, както и тротуарът. Живеещите наоколо преминават по тясна кална пътечка покрай Перловската река, която при дъжд става и хлъзгава, а с падането на слънцето става и тъмна. Безопасно ли ви се струва? Не особено. А защо не минавате през мостчето и на отсрещния тротуар, както приканва една табела? Има там една табела. Първо не съм видяла табелата и второ спирката преди беше тук, сега е там и много по-сложно да се минава така. Струва ли ви се безопасна? Струва ми се ужасна. Въобще не е безопасна, то се вижда. Там една табела, която приканва хората да минат на отсрещния тротуар. Това е удобно ли? Разбира се, че не. Често ли минавате по тая пътечка, откакто е затворено? Да, сега се изпуснах. Иначе там през мостчето и обратно, другата страна. Удобно ли? Оттам ли да мина? Да. Защо да не е удобно? Пътя е път. Тук не е удобно. Има табела и там да се минава. Точно, правилно. Право. Обаче много хора минават. Да, тук е поредиците, хората го направиха. И аз сега викам, айде да си мина. От Столична община съобщиха единствено, че метрополитен ще изгради тротуара през юни или юли месец.